Здравейте, днес ще си говорим за поколения, като заглавието беше много дълго. Днес ще си говорим за поколения. Като идеята е това да бъде по-скоро свободна дискусия, която сме се опитали да поканим представители на различни поколения, ако въобще можем да мислим по някакъв начин поколението като дефиниция. Ще се опитам да говорим всеки от тях да се представи, като по-скоро да представи това как мисли себе си като представител на някакво поколение, дали мисли себе си като представител на някакво поколение, защото това е въпрос, на който ще се опитам да говорим. Какви са културните маркери за това да се мислиш като поколение? Предлагам да започнем по какъв е? Както можем по възраст. Да. От най-възрастни. От най-възрастни. Всъщност, това ще направя толкова и ще започнем с двамата водещи на дискусията. Най-възрастни. Ами, здравейте, значи Байло Денчев съм аз. Той е факт, сме тук най-старите, които са в своите 50-те години. Но идеята беше така, сега поколение е много разтегливо понятие, кога за някои се поднима, някои го бележат през 20 години. Ние тук мисля, че съвременният свят свитва тия, как да кажа, годините за едно поколение, по-бързо се сменя поколенията. По-скоро някаква дефиниция така като през 10 години ми се струва, че по-валидна, но това ще говорим, няма значение. Колеги, освен това е малко празно понятие, както национална идентичност, с него се слагат най-различни неща. Какви сме имали смисъл? В този смисъл, то позволява да говорим за себе си, за нашето време, за нашите конфликти. Интересно ми беше, тук видим, за това сме поканили хора, които са изявени за своите алтернативни политики, от изключение това на медицините. Поканата беше да всеки да каже, така да почне работа. С това, с какво ние бяхме различни, с какви бяха битките за нас, какво беше и е при нас основният сблъсък. Кои, разбира се, както каза Вели, кои културни маркери ни белязаха, каква музика, какви филми, ако искате. Сега само съм две думи за нашето мнение, което така се специализира в 80-те години. 80-те години това беше една култура на вече моментализирания се социализъм, с много тежки институции, национални такива, монументални ритуали, времето на НДК, на Людмила Житкова беше умряла вече, но нейното наследство, така да се каже, беше много живо, гигантски суперкрутци, графични и така натаме. И нашето време беше, не знам дали обрежда, че не се прати, това е беше по-малко, но това беше време на за някаква елитарност, за някакво затваряне в оазиси културни. Излязоха на тези различни такива текстове, на Диана Кочева, културата на семинарите, един семинар, който е неформална общност, хора, които нещо се знаят някакви много специални неща. Но така е, че лайт мотива беше такъв, че някакви хора се опитват да се индивидуализират колективно в тези интелектуални оазиси, в които се говори за нещо за Хайдегер, за някакви неща, за които масата не разбира. Инерцията на това нещо на екси веднага, виждате, отива в една посока малко по-дясна. Хората, които малко се смятат на санитарни, малко особени. Вие се гледат на запад. Много важен лайк, който беше това,
като културите, при нас ще стоят. Те са темите за... Нищо не се чува тук. Извинете, да, извинете. Значи тази връзка, тази културтегрийска роля, която е много важна. Всичко това в момента, нали, аз така оценявам като малко така, стерилно и не много позитивно. Някои от представителите на нашето поколение, напоследък и чувам да се изказват публично, казват, че нашето поколение се провали тотално, ние провалихме прехода, ние сме виновни за прехода, тук за вина, не знам ли колко се говори, но просто така ситуирам този проблем. Една доста мощна, монументална социалистическа култура, колективистична, масова, с националистически привкус и тези ядра, тези малки групички, които се опитват на лазисен принцип да противостоят на нея, да оформят някакво общуване, да върнат смисъла на някакви интелектуални занимания. Но в крайна сметка резултатът от това е едно откъсване от процесите на държавата, една малко в крайна сметка превръщане на много от нас в малко така декоративни персонажи, които по-нататък не изиграха тази роля, която може би трябваше да изигра. Не знам дали доколко това ще даде подкрепено от Родин. Предавам. Да, благодаря, Ивайло. Аз малко ще изчакам първо по-младите да кажат за тяхното поколение и после може би аз ще кажа за моето. Много неща, разбира се, са сходни с това, което Ивайло каза, макар че 5-6 години само ни делят. Но бих искал, тъй като все пак ние бяхме анонсирани като водещи, наистина да се възползвам от тази позиция и да кажа няколко встъпителни думи около проблема за поколението или за поколенията, тъй като, както знаете, това е една наистина дълго обсъждана, много сложна тема, една от централните теми в социологията, по-широко в социалните науки, с много тежки дебати около самото дефиниране и използване на това понятие, включително и в политически смисъл, нещо, за което мисля, че ще стане дума тази вечер. Вероятно повечето от вас знаят, че има един класически текст на Карл Манхайм, много богат, много интересен. Проблемът за поколенията се казва този текст. И в този текст Манхайм, за да подчертае обхвата на това какво представлява като дълбочина проблема за поколението, предлага на своите читатели един мисловен експеримент. Той казва, представете си, че сегашното поколение никога няма да изчезне, че то никога няма да бъде наследено от друго поколение. И си представете колко проблеми биха отпаднали от този факт. Само с тази мисловна конструкция ние веднага очертаваме огромния, гигантски обхват на различни теми и проблеми, свързани с смяната на поколението. Така че виждате колко наистина изключителен е обхвата на тази проблематика. Аз сега съвсем накратко ще предложа само няколко входа към нея. Ще започна с това, че днес ние много често релативизираме традиционното мислене за поколенията, като вместо в класическия смисъл на думата за поколения, започваме да говорим по-скоро за стилове на поведение и виждаме, че мнозина, независимо от това, че принадлежат към различни възрастови групи, правят често и така с голямо удоволствие едни и същи неща. И по-млади, и по-възрастни гледат едни и същи филми, родители и деца слушат една и съща музика, млади и възрастни се хранят по един и същи начин, отиват на едни и същи места в квартала. Говорят, ако щете, дори по един и същи начин. Сленгът не е нещо, което е затворено само в една определена възрастова група и по-възрастните често използват същите жаргони и така нататък. Така че виждаме как през
стиловете на живот, постепенно се извършва едно атакуване на класическото понятие генерация. И от тук атакуване и на някои от класическите политически проблеми, които ние свързваме с понятието генерация, които на свой ред са свързани с класата, джендера, образованието и други подобни фактори. Така че постепенно, вместо да говорим за поколение в традиционния смисъл, изведнъж ние се оказваме, че сме в ситуация да говорим, да речем, за MTV поколението, нещо, което е много по-различно. Пак казвам как стилът на живот постепенно е започнал да подменя това, което традиционно свързваме с понятието генерация. Което е една много важна промяна, която има и сериозни политически измерения, тъй като стиловата мобилност е това, което започва да подменя традиционната социална мобилност в много голяма степен. Нататък, може би все пак си струва да спомена, разбира се, мимоходом, че за генерации, за поколения в този социален смисъл, в който говорим днес, започва да се говори някъде от около средата на 19 век. Преди това, разбира се, също имало напрежение между младите и старите, но те са били интерпретиран именно като напрежение между по-младите и по-възрастните, а не толкова в социален смисъл, който започваме да влагаме много по-късно, тогава, когато поколенията започват да се осъзнават политически и по един политически начин започват на историческата сцена да предявяват за първи път своите искания, именно започвайки за първи път да формират така наречените младежки движения. И така, кои са някои от основните фактори, които участват в формирането на това много сложно понятие генерация? Понякога това е самият брой на членовете на едно или друго поколение. Например, знаете, че през 40-те и 50-те години в Съединените щати буквално само за 2 десетилетия се раждат близо 80 милиона души, което на свой ред резултира в факта, че в 1965 година половината от населението на Съединените американски щати е на възраст под 25 години. И това поколение, разбира се, е известно като поколението на бейби бумерите, което започва постепенно да се идентифицира и политически, именно като поколение. Разбира се, не е достатъчен само броят на една възрастова група, за да се оформи тя като поколение. Често много по-важни са културните и политически различия, които тази група има спрямо другите възрастови групи. Така че вярвам, че днес ние ще поговорим основно именно за културните и политически различия, а не толкова есенциалистки ще разсъждаваме за това какво е влиянието на един конкретен период, в който се появява една такава група. И разбира се, може би да спра до тук, за да не отнемам крайно много време и след това ще продължа. Така. Чудах се как всъщност да се организираме, тъй като хората, които сме поканили, са доста. Може би най-лесно ще всеки с една дума да каже кога поколение се идентифицира. Вие всъщност дали сме нацелили правилно поколението, което сме мислили, че сме нацелили, каняйки ви. Наистина, смисълно, просто кажете как си мислите като поколение. Не, идеята е просто, не знам, да видим дали въобще тази дефиниция работи по някакъв начин за вас. За мен е малко трудно тук да се отдали от хората в някакво отделно поколение. Ние сме дълго-горе на една и съща възраст. И дори не само това, някакси сме с едни и същи интереси, едни и същи спомени, вероятно. Нямам представа как да се отдалим.
аз не знам как бих се определила. Повече въпросът е дали за вас изобщо тази дума поколение е важна? Защото тя става важна в някакъв момент на живота, малко по-късно, при по-старите хора става важна. Говорите ли си, ние нашето поколение е това, свидетели? Аз лично не. Не знам те, никога съм се мислила като част на поколение и винаги съм се... не знам, съм била с някои хора, които са по-големи от мен. Но да, и с тях съм споделила някакви културни практики, не знам. Ми аз също не се мисля като част от някакво поколение. Може би единствения път, когато за мен тази дума стана важна, и то не е във връзка с мен самата, беше когато излезе едно известно есе във вестни дневник от протестите преди 2 години. Ние сме децата на прехода и тогава се разви някакъв поколенчески дискурс, но иначе сама за себе си не се вписваме. Това ли са често децата на прехода? Значи децата, които са били плащани насам натам по родители през 90 години, които пътуват, които се връщат, които сменят работата. Нали това значи поколение, как или не? Ами с това по-скоро беше дефинирано, не си спомням много добре в детайли, но беше нещо от сорта, че ние се оправяме сами, ние сме много технически грамотни, организирани, някакви такива. Искаме държавата да бъдем. Няма да държавата, да не се меси. Страшно много се говореше за поколение, то се появи интернет. Говореше за това, че новото поколение ще се справи, това е неговата култура, неговия език, докато ние, значи, като мен, това се предполага, че сало. Също, което малко върнувах си на нещата. Не обаче за хората, които са над 60 години, над 70 години. Примерно майка ми вече не може да преда в това свято. Но това в момента, в който края на 90-те години, началото на 70-те години, това е силно... Края на 90-те, началото на 90-те... Това беше много силен дискурс. Поколението, милинаристкото поколение, както да речем, нали, което владее тая техника и всички останали, които са в миналото. За вас не е ли важно това нещо? Ние сме тези, които в интернет. Така наречените digital natives. Ние сме поземците на интернет. Те може би не всичките са digital natives. Или не сте такива. Всъщност. Ами аз в този смисъл се приемам като нещо, един вид гранично поколение между аналоговите и дигиталните. Значи 2001, когато бях на 18, пътувах от Перник до Варна, за да взема TOEFL paper-based на хартия, защото още бях просто изплашен от компютъра, няма компютър. И във Варна се предлагаше вече последните тестове, които бяха в хартиен носител. И след това обаче доста бързо трябваше да се науча да използвам компютър, след като заминах в чужбина. Така че се виждам в този смисъл един гранично някакво поколение между тези две, ако говорим за мен. И на мен ми е трудно да мисля през поколение. Мисля, че напоследък употребите на идеята за поколение са винаги, в смисъл, ясно свързани с някакви политически заявки, като беше в случай с поколението на прехода. Тоест, заявка за това какво е легитимно това поколение на прехода да бъде и какво то не е. Значи, казва се, че те са красиви, способни, самоорганизиращи се хора, а всички останали не са поколение на прехода, очевидно. И не си всеки път фигурата на това, кой е това поколение на прехода, се сменя. Един път в един момент бяха тези, които днес са на 40 и няколко. Това бяха някакси първото поколение на прехода през 90-те. След това, да кажем, това поколение, към което може би аз бих се причислил на 30 и няколко годишните. И сега изведнъж излиза още по-ново поколение на прехода, което е на 20 и няколко годишните.
Някакси времето като че няма значение, важна е заявката за това да бъдеш поколението на прехода. Иначе от към културни практики много ми е трудно да се отгранича, защото не знам, баща ми, примерно, си сваля по-добре от мен музика от интернет и си компилира дискове и ги тиражира доста широко. Използва дискове? Да, и той е над 70 години. Не, не използва дискове обаче. Аз това, което знам с студентите, те не използват CD-та. Добре. Обаче все пак той културната му продукция е насочена към поколения, които диска за тях е най... Това е малко ограничен това отношение. Добре, като каза политическо, тук по времето на окупацията, окупациите всъщност, бъде, непрекъснато звучеше това. Ние тук сме, искаме да следим тук, да не знам някакви такива. Искаме да учим, искаме да заминем, искаме да заминем. И от друга страна, старите професори, комунистите, ченгетите, така нататък, нямаше ли такъв поколенчески сблъсък в тези окупации? Чисто дискурсивно ми. Аз непрекъснато го чувах това. Нещо не знам, може би се лъжа. Ами, въпросът е към всички това. И към мен. Понеже каза, че политически се употребява, затова имам чувство, че ето, въздигна това нещо в този момент. Други хора, които са съвсем малко по-големи от тебе, от типа на Радан Кънев и Москов, непрекъснато говорят, нашето поколение ще направи еди какво си, еди какво си. Много силна заявка на хора, които са на 30 няколко години, на които им идва време да влезат в властта, към 40 години си влезат в властта, у нас обикновено. И ние тук идваме с новите неща, новия морал, нови практики, някакви, които обещават. Тази окупация не извадим напред проблема с поколение? Ами не знам, хората, които са били по-навътре в окупацията, може би един. Според мен проблема с поколението го имаше и вътре в самата окупация, от гледна точка на това, че се получи нещо като разрив, когато се окупира за втори път. И ако ми позволите, мога да говоря фигуративно за поколения, за тези две окупации. И тук също бих искала да адресирам още един момент, специално на заглавието на нашата кръгла маса, в която имаше няколко такива бинарни опозиции, млади и стари, радикални, консервативни и така нататък. И като че ли тук има един стремеж да се мисли политическото, поколенчески, но ако погледнем как се разцепи окупацията на две и как, примерно, за втората се говореше, че е дело на хора от така нареченото радикално крило на родобудните, които не бяха съгласни с снимането на окупацията, искаха да продължат действията с пълна окупация с някакви уж радикални действия, всъщност за мен е именно младите, да кажа, втората окупация е по-консервативна. Защото думата радикален, изхождайки от латинската дума за корен, радикс, означава, че трябва да отидеш в корена на нещата, в дълбочина, докато втората окупация с нейното сляпо действие, по-скоро като че само отраска повърхността на проблемите и не искаше да мисли за тях по-сериозно, така както се опитваше да прави и първата окупация. И от тази гледна точка старото поколение окупация беше по-радикално и по-крайно, отколкото новите, които, нали, се боже за тях като луди глави, много радикални и така нататък. Тоест радикализма е по-скоро някакъв процес, който изисква постоянно дисциплина и зрелост. И затова и беше окупиран и университетът според мен, защото който иска моментално задоволяване на нуждата си от смисъл, може да отиде и в мола и да си го набави, докато радикализмът не е спонтанно изригване, а е резултат от дълъг и трудоемък процес по работа над себе си. Както казва Маркс, когато работиш докато човек работи, включително и над себе си, променя едновременно себе си и средата си. Затова тук имаше обръщане. Това, че старите бяха всъщност по-радикални от младите. Мен ми се струваше, че в окупацията, тази на мен беше много интересна, на първата окупация, търсеше признание от така наскоро конструираната окупация от 90-те,
търси признание от тях, старите окупатори или стъчкуващи в университета търсят признание от тази окупация за своето поколение като стъчкуващи и бунтари и така нататък. И в някакъв смисъл понякога ранобойните студенти от първата окупация използваха понякога този антикомунистически език от 90-те, но мисля, че не значи, това не значи, че се припознават изцяло в него, а по-скоро вместо да възхваляват старите борби, по този начин възхваляват себе си в някакъв смисъл. Но си мисля, и той така стая накрая с всички нови тактики, които възникнаха по време на първата окупация, че те революционизираха ситуацията, защото се освободиха от този език в някакъв смисъл. Те погребаха мъртвите и започнаха да търсят свое собствено съдържание. Въпреки че първоначално търсиха признание от старите окупатори, приемаха тържествено българското знаме и не съм други символи на окупацията, много специфично. Ще се включа и аз отново. Преди няколко години с Ивайло направихме едно изследване новите млади и новите мъди, където следихме културните практики на вашето поколение. И там стигнахме до едно много интересно наблюдение. След многобройни интервюта и фокус групи, всъщност повечето от представителите на поколението, тогава, когато ги питахме, вие готови ли сте на някакъв бунт, включително и поколенчески, те ни казваха, о, бунт, няма такова нещо, няма нужда вече от протести и от несъгласия, тъй като демокрацията така или иначе вече е тук и сега това, което остава е всеки от нас да се оправи индивидуално с ситуацията. Нещо повече, тези, които се бунтуват, тези, които поколенчески влизат в някакви конфликти и които търсят промяна, общо взето бяха определени като лузери, като хора, които не могат да си решат по друг начин проблемите и затова тръгват по пътя на колективното действие или на политическата кариера, която, разбира се, е приета като нещо крайно лошо. Мислите ли, че сега, няколко години по-късно, има известна промяна в тази картина, която така е обобщена от тук разстояние? Положение, че аз взимам думата, може би трябваше да отбележа първо, че доскоро не бях мислил за себе си представител на поколение. Може би трябваше да отбележа, че се казвам Тодор Христов, предавам теория на литературата. Замислих се против тази кръгла маса, която много се зарадвам, че мога да участвам. И си радвам сметка, че може би не съм мислил до сега за себе си така, защото съм достигнал възраст, която не бих искал да се замисля, от кое поколение съм. Ако трябва обаче да го определя, бих казал, че ние бяхме от поколението, което беше достатъчно голямо, за да стане консумолци и недостатъчно голямо, за да престане да бъде консумолци. И си мислех във връзка с това, че би било най-полезно за нас да се опитаме да мислим поколенията или дори просто генерациите като ситуации, при това ситуации белязани с определен разрив. Исках да разкажа една такава ситуация, но не съм сигурен доколко няма да мина отвъд тези две думи в началото и ако не е уместно да я разкажа сега, бих могъл да я разкажа по-натам. Да, да. То ми работи. Добре, значи тази ситуация се разиграва във времето, в което ние бяхме ученици и тогава се чу, че е възникнало нещо наречено heavy metal. Научихме за това от майките си. Те, като отговорни родители, говориха помежду си за новите опасности, с които се сблъсква младото поколение. И важно за ситуацията на моето поколение е, че това е поколение от малък град. Мисля, че поколението в София и поколението в малките градове в едно и също време често могат да се оказват различни, така за това ситуацията ми се струва ключова. Та майка ми един ден ме привика и каза, че има такива хора,
които слушат музика и които се събират в много изпаднали места. При това касетите и текстовете им се пращат от Запад преведени. В смисъл текстовете преведени, разбирате, касетите просто като касети. Аз чух това, разбрах, че моите приятели са го чули, при което си казахме едно. Ние трябва да открием тези хора и да се включим. При което започнахме да търсим. Обикаляхме всичко, което ни се струваше достатъчно опадъчно. Но се питахме как бихме познали някой, който е опадъчен тъкмо по този начин. При това забележете, че тук ставаше дума за особена операция на истината. Това, което бележеше нас тогава като особено поколение, беше, как да кажа, структурата на веридикцията. Ние си представяхме към този момент, и трябва да кажа, сме били около 4-5 клас, че истина е това, което не се казва. При това не което не се казва от властта, от нещо, ако мога да взема един термин на Гарфинкъл, което не се казва от безсмъртното нормално общество. За нас партийната власт, централната власт беше някак далеч напред. Тя беше суверена на това безсмъртно нормално общество, в което живеехме. И смятахме, че истината е това, което то не казва. Но ние искахме тъкмо истина. И понеже нямаше как да разпознаем метрите, разпитвахме навсякъде. Тогава се оказа, че може да ги познаем по този таен знак. Ние започнахме да гледаме за този таен знак и ви гарантирам, че дадахме всички от себе си и го открихме. Къде обаче? С моя приятел, тогава учихме за математическа гимназия, отидем в стола на гимназията, Лелката подава таблата на приятеля и прави така. Това породи фундаментален концептуален въпрос. Моя приятел казва, но означава ли това, че те е метал? При положение, че трябва да признаем, че Лелката изглеждаше опадъчно, но изобщо не се свързваше представата ни за някой, който би получавал подривни материали, които казват истината, която безсмъртното нормално общество не иска да ни каже. Ето се срещате сериозен спор, който опираше до това какво всъщност е истината. Истина ли, че тези знаци могат да бъдат произволни или са фиксирани към определен субект, с което ние се опитвахме да открием или не? Моя приятел настояваше, че тя просто ни изпитва. Че тя познава метал, независимо дали тя самата е метал, и ни изпитва, защото ако следващия път, когато направим така, отивайки в стола и го направим някак достатъчно добре, тя би ни запознала с хората, които се е научили да го правят. Аз казвах, че ей Бога, тя не ни изпитва ни най-малко и че този знак е дълбоко произволен. В резултат на което той и други мои приятели просто ме, как се казва сега, отсприятелиха. Но основание на това, че аз очевидно съм, както казваше тогава съответния приятел, преждевременно състарил се. Ти никога няма да имаш малност, ми рече той. С което в рамките на тази малка ситуация с един епистемичен разрив, какво всъщност е брои за истината, аз изведнъж се оказах от по-старото поколение. Просто защото не можех да повярвам, че това би ни отворило вратите към една друга истина, друга субектност. Имам и друга история, която обяснява как после се оказах от още по-малко поколение, да няма да разправя се. Тук е, ако правилно те разбирам, музиката, която ти си слушал и майка ти, са различни. Ти не си, майка ти не е слушала твоите музики. Майка ми определено не знаеше, че метал е музика. Тя знаеше, че това е опасност. Дали това не е една голяма разлика? Поне така установихме с Рулин в това изследване, което да изтирам, че за някакви по-стари хора, като мен, примерно, абсолютно невъзможно беше да се мисли за муд подобен вкус музикален като мен и баща ми. Абсолютно безна беше. Докато за хора като вас, може би, не знам, въпросът е това, като че ли музиката, която слушат родителите и децата, не е чак толкова различна. Но има ли такова нещо? Различава ли се музиката, която вие и вашите родители слушат? Освен в детайлите, нали, бъде специалното, но искам да кажа като тип музика. Ами колкото повече остарявам, толкова по-малко. Почнахме да ходим с майка ми на опера много често и така. Това не беше нещо, което аз направих в моята младост. Скоро. А тя слушаш ли преди твоята музика? А, моята музика не е не слушаш. Не. Значи все пак има този разлик в твоето себе. Да, но той вече се... Той си така, да? Ами, дай да чудаме и Валя и Криси. Криси и Мочил, който се спомня. Аз трябваше да започна с двете думи, с които се самоопределям като поколение. Аз съм... Не, също трябваше да кажа, че съм Валентина Георгиева, преподавам теория на културата.
И тук виждам една разлика обаче. Мисля, вие сте първите двама, които се определяте по този начин. Всички. Ние даже не се пресяваме. Другото нещо, което искам да кажа, което преснам да кажа, че някакси съм... А от жените, които са навлезли в тази възраст, която вече не искат да се идентифицират чрез възрастта си. Така че това за мен е много проблематично. Нали, от всички възможни идентификации по пол, по етнос, по професия, по дисциплината, която преподавам, по музиката, която слушам, може би идентификацията чрез възраст е най-проблематична. Нали, извън шегата за моята възраст. Защото съм убедена, че един 10 годишен младеж, най-вероятно ще твърди, че е 11,5. Нали? Не е само признак на жените на средна възраст. И сега трябва да отговоря на въпроси за музиката. Ако искаш. Така ли? Затова ми дадохте микрофон. Не, просто да е твоя, не. Може за музиката, може за дигиталното, може за политическото. Ами тези теми захванахме от тук. За музиката, благодаря. Ами, аз по-скоро си ги представям така някакси. И моите родители и аз сме родени след така наречената рок-н-рол революция от 68 година или малко по-рано, 62-3. Така че не е учудващо, че между мен и моите родители няма разлика в това каква музика слушаме. Може би това, което ме раздължава с жана, примерно, не че това вече сме от различни поколения, но има някаква разлика по отношение на стиловата музика и че, да кажем, аз от дете ходя на класически концерти в зала България, заедно с майка ми, заедно с баща ми, но същите тези хора също така вкъщи слушаха другата музика. Нали. По-скоро блокият рол, баща ми беше в мен и лекар въпрос, много голям фен на Битълз и аз от него знам всички песни, които сме за. Запоси, има ли някакъв пропас, културна пропас между теб и родители? Не, не, няма. Продължение на стилова музика няма. Политическа пропас има. Каква? Ми, примерно, майка ми днес гледа руска телевизия и гледа как от събитията в Украина се отразяват през руската телевизия. Кое за мен също ужасно е любопитно. Аз като може би са руски жили. Да, просто ми било. Голяма разлика. Май Валя знам. И аз знам руски, да. Това не знам къде. Знаеш, не искаш да го забравиш. Не, не искам да го забравиш то. Ами добре, аз предавам микрофон на Криси, ще остана твърде лично и аз почнам да се чевя и да се сънувам. Си изгъдка в публиката. Ами, добре, аз съм Кристина, очевидно. Да се хвана, може би, първо за музиката. Интересното, примерно, от моя личен опит е това, че когато аз бях на 15, когато от хората ушки им трябва най-много да се бунтуват, аз слушах музика от времето на моите родители. И всъщност, обаче, те никога не се слушали. В смисъл, тази музика била много авангардна, когато те са били на 20, но те никога не се слушали, защото те тогава слушали диско. И аз също се разграничавах много сериозно от тях, макар нали, цялата музика, която и те и аз сме слушали да е била рок и в този смисъл, когато родители примерно не слушат класическа музика, но в този смисъл не е имал драстичен разрив между мен и моите родители за музика, да кажем, защото аз слушах музика от тяхното време, която те са чували тогава, но по никакъв начин са се идентифицирали с нея, аз идентифицирах много силно. А иначе, по-общо за поколението, явно за разлика от всички останали, ще кажа, че аз мисля, че има. Без, разбира се, тези граници са много твърди, без да мога да ги поставя през 5, 10, 15 или 20 години. Имаме нещо общо, без по никакъв начин отново казвам да искам да надценявам това общо, защото ние сме много различни като хора, много различни като социални групи, много различни като субкултури, като житейски избори и така нататък, но има нещо общо в това, че да кажем, за разлика от нашите родители, ние сме имали възможността да пътуваме от малки, ние сме имали възможността да имаме различни информации от различни източници от малки, имали сме възможността да изглеждаме както искаме от малки, да взимаме някакви страшно много избори, които те не са имали възможност да взимат. И мисля, че това по някакъв начин ни различава и разбира се, това има два за мен много генерални сценария. Ужасно негативният сценарий, в който ние сме загубеното поколение, което е ужасно автоматизирано, не знае какво иска, всеки е само за себе си, не знае да общува с другите, защото тя живота е прекарал пред компютъра. Има и безкрайно позитивният сценарий, в който ние сме хората, които
искат да участват, защото те цял живот не са толкова свикнали на това спускане отгоре на ти ще правиш това и нямаш друг избор. Ние винаги сме били поставени пред някакъв избор и взимайки го сме се научили да участваме повече. Добре, тези социални движения, тези окупацията, тя сплоти ли някакси поколението? Създаде някакъв дух на общност, на някаква общата задача? Понеже бяхте ангажирани в това, за това казвам. Да, аз мисля, че въпреки, че колкото сплотеност между едни създаде, толкова създаде и противопоставяне с други, които също са на нашата възраст. И това бяха хората, които бяха отвън и казаха, ние искаме да учим. Или хората, които казаха, университета е публично място, не ни го затваряйте, нямате право. За, може би във връзка с въпроса преди малко, дали сега хората са повече се идентифицират с протеста, мисля, че да, и мисля, че това е световна тенденция, която за мое много голямо съжаление до някакъв степен и мода. В някакъв момент стана популярно да го правиш и по някакъв начин кул да го правиш, вече не е. Това не дава ли повече легитимност просто? Много по-легитимно е да имаш този тип искания, така, поколенчески. Много по-лесно е да имаш определен тип политически искания, ако имаш поколенческа идентификация за тях. Защото така лесно можеш да делегитимираш някаква система, някакво предишно време. Защото аз както дори на Ивайло хипотезата е, че всъщност тази дефиниция през... в смисъл, поколението се дефинира в момента, в който тя се консолидират искания по някакъв начин. По-скоро, така се казва, че поколение не е точно една позиция по някакви въпроси, а са определени конфликти. Значи конфликта на поколението в 89-та година беше около това, сега социализъм, западен. В случая, това, което вие описвате, нали, това, че сте се разделили, нали, наистина бележи един поколенчески маркер, който вероятно ще остане за бъдеще. Ние на тая база се борихме, карахме си и така натък. Нещо, което може да отдалече от по-старите, не е толкова разбираемо. За вас е много важно. Тя твърди, че поколението се разцепва на вас. Да, и казвам, това разцепване, този конфликт е това, което ви бележи. Мен е много трудно да отговоря на това, защото аз съм, нали, от едната група хора и не мисля, че, в смисъл, по-скоро ми се иска да вярвам, че нашето поколение го бележи това, че се събрахме да направим нещо заедно. И то, да кажем, не беше партийно. И в тази връзка, нали, доколко политически сме заявили като поколение, не сме. Не вярвам, че сме, защото партийните искания ги дърпаха по-скоро хора, които не бяха точно като нас и ние не се идентифицирахме напълно с тях. Дори се опитвахме някакси да ги изолираме. От друга страна, извън партийно, ние не можахме да се заявим съвсем точно, защото бяхме много различни в това, което се представяме. Да кажа аз нещо, Тодор Тодоров съм. Искам да кажа нещо за да бъде внимание на хетерогенността вътре в поколенията. И това, че самото понятие за поколение работи политически много добре, има функционалност политическа, защото обединява и така някакси много лесно създава някаква идентичност. Само че това, което видях, чух, колко трудно е да се идентифицираме поколенчески, особено колкото по-млади стават хората, които трябва да се идентифицират, толкова по-трудно им е да се идентифицират с някакво поколение. Това е така поради, може би, две причини. Едната е, че живота въобще в последните десетилетия става много динамичен. Много бърз. Например, Стиглиц описва това в неговата книга, казва, че фактически в днешно време родителите няма какво да кажат на децата си, като съвет за жизнена стратегия, за спестяване, за изобщо начин на справяне с живота, защото ние до 5 години или до 10 години нямаме никаква идея как ще изглежда света от една страна. Значи, в този смисъл разликата между поколенията вече е много трудна за отграничаване. Може би дори не 10 години, трябва да съкратим периода. Може би по-скоро трябва да говорим за някакви успоредни, паралелни поколения. И в този смисъл аз си представям по-скоро една метафора, която ми се струва по-добра. Това е метафората на керваните. Аз представям едно поколение, като състоящо се от различни кервани,
които се движат заедно, но се движат все пак в различни посоки, може би по различен начин. А между тези кервани съществуват някакви връзки, те може да са конфликти, противопоставяния, всякакъв тип отношения. И в един момент обаче е възможно да настъпи такова скъсване между различните кервани, между паралелните поколения, които се съсъществуват заедно. Така че те в един момент нямат връзка между езиците си, живеят седно на други, на различни планети. И това е също много интересно като явление. Тоест аз съм по-склонен да си представям нещата доста по-хитерогенно и много по-трудно да си представим с настоящото поколение, какво е то, с какво то се различава от поколението, да кажем, от предишните 10-20 години. Колкото по-напред отиваме в годините или колкото по-младо става поколението, толкова по-трудно става и това дефиниране. Както мисля, че така видях сега. Аз единствено не знам дали на мен това е впечатление, но чувствам, че тези, които имат трудно, и ние трудно, защото мисля, аз не представя себе си, но тези, които сме около 30, ние най-трудно да кажем, че сме на поколение. И да кажем, че сме на поколение. В смисъл, изведнъж къде си някакси вкара, тя по-лесно вкара поколение. Така ми се стълни, не знам, може и да е хипотеза, не знам, сега ще видим. Да, за това. Понеже вече съм около 40-те, се идентифицира. Нека да кажа първо, че никога не съм мислила думата поколение, преди да се запозная с Ивайло Дичев, който ми каза, а вашето поколение какво е? Казах, няма такова животно като нашето поколение. Никога ние сме толкова, сме различни. Едните слушаха аха, а другите слушаха, те да знам и аз какво е Цепелин. Аз понеже никога не съм разбирала от музика, знаех само докарах го до там да знам, че готините слушат Цепелин и викам, че Цепелин слушат. Не, аз и това беше много важно. Едните, те да знам, харесваха Star Wars, а другите не го бяха гледали. Не такива прости работи. Имаше, но бяха много-много различни. Аз се вижда като много-много различни. После като започна повече време да го познавам Ивайло, и той ми викаше, ах, говори един от твоето поколение. И аз разбрах постепенно, че всички, които не са му симпатични, той казва, че са от моето поколение. На всички, които са му симпатични, казва, че са от неговото поколение. И аз започнах да водя битка за поколенията и да викам, а не, този от моето поколение, а другия си го взима и ти. Та така постепенно започнах да мисля през поколения. Сега честно да ви кажа, пък разбрах, че съм започнала наистина да мисля през поколение, когато се появи тази статия за децата на прехода. И аз дълбоко се възмутих и казах, какви са тези деца на прехода. Всъщност ние сме поколението на прехода. И то с много ясен аргумент. 89-та година ние разбрахме, че освен там някакви битълси такива работи, има и някакви политически деления, които са много важни. И в този момент ти трябва да избереш позиция си на 14. И е трудна работа. И едни приятели, които имаш, всъщност се оказват от другата страна барикадата. Доста кофти ситуация. Научихме се да се справим с това. Сега тази вечер за втори път разбирам, че сме поколение. Някакси слушам Валя, слушам Тодор, слушам ли хората на моите възраст горе-долу. И ми е интересно това, което казват, и ме ядосват с това, което казват, но някакси ги слушам по-внимателно от всички останали. Така че, така като предизвикателство към вас, много сме различни, обаче има нещо такова, което ми строче поколение. И сега ще направя още една стъпка нататък. За да кажа какво ми се струва различното. Ивайло описа соца като моментален. Аз бих казала, че соца 80-те беше бутафорен. И да си призная честно, аз го овладях прекрасно. Бях пионерски, какво бях? Отряден председател, бе какво ли не бях в пионерската организация, но такива важни постове вземах. И сега ще ви попитам и вие най-вероятно такива, понеже сте добри деца, които сте слушали Лед Цепелин, най-вероятно и вие важни места в пионерската организация сте заемали. Аха, не, ти си от друго поколение, значи. Съвсем просто. Така, но си слушал Лед Цепелин, то това не беше специфично. Така, да значи овладяхме ги тези думички, но знаехме, че те са кухи. Нищо не казват. Някакси всъщност има някакви други по-важни неща от типа на тримата мускетари. И разбира се, учителката по-руски може да помолиш да те пусне по-рано от часа, защото дават тримата мускетари, защото филма е руски. И доста удобно се използваха всъщност тези думички. След 89-та се оказа, че има и други думички, които точно толкова удобно могат да се използват. И честно казвам, нашето поколение доста добре се научи да прави проекти. Добре говори проектния език, добре го владее и така.
чуваме за младите, говорят едни такива топли работи, важни работи, за морал говорят, за ценности говорят, така. Ми, да ви кажа, аз така седя отстрани и викам, това са също едни думички, които мога да се науча да използвам и то без особено усилие. И ще се науча и ще ги използвам по-добре от тях. Работата е там, че ми се струва, как да го нарека това поколение, цинично, аз по-скоро бих казала иронично, въпреки че добре си спомням, че правейки пък тези кръгове, нали, някакси ти ги наричаше елитаристки кръгове, мисля, че това ми е, ни е по-важното, нали, ние правихме такива елитаристки кръгове, разбира се, много по-малки, разбира се, много по-малка възраст. И тогава един от тези елитаристки кръгове беше на читателя на Марк Аврели. И честно казано, разпознавам ви като читатели на Марк Аврели. Някакси нямам съмнение, че сте. Така че спокойно... лоша работа! Така че спокойно мога да кажа, че е цинично поколение. Вместо да кажа иронично, мога да кажа цинично поколение. Но седи малко отстрани, малко нещо се не е както трябва. Едни такива обаче забавни работи имаме да кажем, но не съвсем да участваме, защото колективно, индивидуализма е готин и владеем общо взето такива всичките възможни езици, без да вярвам особено много в който и да било. И сега на момче мога. Не, не, не. Това да го правя. Кажи от път поколението. Не, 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 трудно ми е. Не мога да се определя през поколение, наистина аз. Подтвърждаваш ли хипотезата? Да, вероятно. Точно това си мислях. За първи път ми се случи да, не знам, да попадна в поколение, което ме насилиха да бъда сред младите. Аз бях на 20 и не помня колко, може би 5. Трябваше да участвам в един дебат в Червената къща. Бяхме заедно с Тодор Христов, който е доста по-голям от мен. Всъщност Деян Деянов каза, вие сте от младите, нали, и трябва да дебатирате с нас, старите, по критическа социална теория. И младите трябва да имате нещо много да кажете. И нямахме колко много да кажем, но така бяхме наредени. Това ме кара да направя такова временно обобщение, че може би поколение е такава категория, която е лесно се използва отвън, за да бележи нещо. Т.е. категория, която обективира, трудно се субективира някой през тази категория. А това е, нещо друго. Това е мисля, добре казвам. По повод на последния ти пример, нали? Това дали на млади и стари, от възраждане точно, нали? То е много идеологическо. Айде вие младите кажете сега. Което, разбира се, рефлектира в това, че младите се появяват на някаква медия. Нали? Ние, аз като млад човек, мисля, че е нещо. Това деление, нали, го оставяме на страни, то е много идеологическо. Но аз друго нещо искам да ви попитам. Опитах се да го кажа преди малко. Все пак, определено време, което ни бележи като хора, които влизат в социалния живот, е време на някакви конфликти. Да кажем, 89-та година, нали, е време, когато хората много силно се разделиха на тема за и против режима. Руски, ще слушаме и на руски новините или няма слушаме. Хората се развеждаха, приятели се скараха. Това беше много тежка дилема, която в момента, може би, изглежда малко неразбираема за хора след 20 години, като не са живели тогава. Имам чудя се каква е за вас сега, примерно за някакви хора, които в момента са в активна възраст, каква е за вас този конфликт? Сега леви и десни, има ли смисъл това? Делите ли се на леви и десни? Примерно в тази окупация, като че ли, слушайки Жана, нали, аз разбирам, че има някакви такива течения на леви и десни, но дали така някакси то не излезе на повърхността толкова? Това, което чувам аз, ще ми кажете дали това е. Това, което чувам, основното е, искаме да заминеме, искаме да останем. Това ми се вижда някакси драмата на хората, които са на 20-30 години. Това не значи непременно, че тия, които искат да останат патриоти и нещо, искат да строят капитализма, но просто това е непрекъснатото дразнение, непрекъснатото страдание. Нали? Ще замина, няма да замина, защо да замина, защо да не замина. Нали? Ние искаме тук да останем, нали, лозунг, ние искаме тук да седим, няма да ни избавим. Еди, кой си ректор, казва, че отидете си от тук, нали? Той е комунист, да се махнем. Нали? Тая битка, нали, ми се вижда важна, не знам дали съм прав. И тя е даже по-важна от тая битка, леви и десни, либерални, консервативни. Така ми се струва, но не знам как ще реагирате.
основната битка за вас? Дали е... Със сигурност окупацията произведе този публичен имидж на хора, които искат да останат вместо терминал 2, терминал 1. Но вътре в окупацията все пак тя беше един безкрайен разговор. Нон-стоп. Ден и нощ. И вътре имаше много хора, които също се определяха и политически. Аз съм консерватор, аз съм ляв, аз съм еди какъв си. И влизаха в спор, особено в работните групи, когато трябваше да се пишат декларации, които да излизат в публичното пространство и които да се опитват по някакъв начин да рефлектират някакъв хомогенен образ за окупацията, но то такъв нямаше. И тия декларации бяха наистина една безкрайна битка, какво да се впише в тях. И в рамките на тая битка прозираха такива идеи, такива деления, именно ляво-дясно. Консерватор-окупатор, какво значи? Такива хора, които си гласуват за реформаторския блок, но да. Не само като се развива, да, но либерално и хора всеки. Да, но просто давам пример, какви образи. Ма какви биха били исканията? Какви биха били исканията, за да са консерватори? Мисля, освен да си сложат етикета, че са консерватори. Задължително религиозно образование. Дисциплина. Имаше всякакви идеи, примерно за образователен ценз. Имаше религиозни хора, или просто изповядваше такива типични консервативни идеи от сорта на всеки да си знае мястото, йерархията е естествена и така нататък. Не се срещам сега, но сигурно имаше доста осъзнати хора, политически осъзнати в смисъл, които знаят къде стоят и какви са им идейните различия с други. Имаше обвинения, ти си комунист, ти си не знам какъв и така. Не казвам, че това предоминираше, но имаш. Имаш ли обвинения, ти си консерватор? Мисля, много лесно да кажеш. Не, мисля, че комунист е още по-обидна дума. Консерватор. Добре, като се съберете на купон, за какво се кажеш? Хайде да кажем, в окупацията наистина разлива. Събирате се две чана, не? И в един момент след известни идеята, нали? Почвате да се карате на някаква тема. На какво? За господ ли ще, за национализм ли ще, за... Не знам, какво се казва? За окупация. Нека да покривяме думата спор, нека бля. Аз малко закъснях, съжалявам, за което, така че не чух основната задача в началото, ако тя е била да се определят кое е поколение. Не съм я чула тази задача, така че това да. Но ми е много интересно това, което чух. Но ми се стори, че специално младите хора тук сега нас, които са участници в ситуацията били, говорейки за поколение, вие казахте, по окупацията нашето поколение се раздели. И мен ми се стори, че вашата дефиниция за поколение, това са студентите на Софийския университет. Възможно ли е, как се конструира поколение, което стига до хората, които живеят в провинцията, в селата, в малките градове? Има ли такова поколение? В смисъл, чувствате ли се част от такава една общност, поколенческа? Ами аз ще отговоря само на половината от въпроса. В този момент сме се чувствали част от поколението на студентите в Софийския университет, защото това бяха хората, които копират с тях, заедно правихме нещо. И пак искам да наблегна на това, че аз говоря за нашето поколение, но означава, че поколението е нещо, през което аз или който идея от хората, които познавам, се идентифицира първо. Тоест това по никакъв начин не е най-важният маркер за нито един човек. Пак много накратко ще кажа и давам думата на Маги. Смятам, че имаме общи неща не като години, защото всъщност за мен малко проблематично да се идентифицирам с студентите, защото аз започнах сега магистратура, но там повече скоро бях по-малки от мен. И повечето ми приятели са по-големи от мен. По-скоро има нещо общо в опита. Нещо, което ни се е случило общо, нещо, което ни е формирало като личности, без значение дали сме били на 12, на 15 или на 20, което ние споделяме и което преди известно време хората не са имали достъп до него и не ги определи. Това ми ще е разликата. Ами, относно петия въпрос за това какво се случва на хората от София, аз май често си го мисля, защото не съм от София и ми беше някакво малко травматично в началото, когато дойдох тук и видях, че някакви хора се идентифицират с това, от кой квартал са в София. Идете да се справя. И си мисля,
не само как политически може да закремяваме някакви хора във връзка с поколения, да обвързваме някакви поколения с някакви политически възгледи, примерно бабичките от БСП или дядовците от ДСБ и така нататък. И ми се стори, че е важно и някакви официални държавни институции, как конструират някакви поколения. И си мислех, понеже сега започнаха много дебати относно тази дуална система и в парламента, ГЕРБ внесе някакъв проект от закон и след това, то всъщност още в началото на мандата на БСП от Министерството на образованието започнаха да изготвят някакъв проект за така речената дуална система в образованието. И ми се стори, че... Да, това се опитвам. И тази дуална система, идеята беше да се създадат нещо подобно на техникуми, нов тип средни училища, в които учениците от 8 до 12 клас ще работят 3 дни в някакви фабрики или в някакви земеделски стопанства или така нататък и 2 дни ще имат теория, го нарекоха. Не знам точно какво ще учат тази теория, как да зашиват копчета на теория, а под следващите 3 дни ще ги зашиват. Ми беше интересно, защото и ГЕРБ, и БСП, и ДПС бяха съгласни, че тази система има много ползи и дори привикваха и от двете страни някакви носталгични за социализма аргументи, как децата ще излизат с професия. Но и още нещо, тъй като се говори много за младежка безработица и те решиха, че всъщност учениците се водят безработни и ще борят безработицата сред учениците. Не бъдат непълнолетни. Не, водят се безработни и явно ще им издоиват работни места, на които ще изкарват 80% от минималната заплата в 8-ми клас и следващите класове ще се увеличава тази заплата. Но наистина не е смешно, абсолютно трагично, защото това вероятно ще се въведе в следващата година. Имаше много брутални изказвания, аз извадих няколко. Например, дори класите в някакво говорене на някакви официални лица, като министър Клисарова, министърката на образованието и науката, в тях класите се превръщат от социална в някаква биологическа вродена особеност. И тя казваше, важно е в дуалната система да се въвлекат най-вече от социално слаби семейства, да намират работа още от училищната скамейка. Тоест, децата така или иначе нямат възможности, те са от бедни семейства, затова ние ще ги квалифицираме, ще им дадем някаква супер ниско квалифицирана работа на по-ниска от минималната заплата и те така ще се еманципират явно по някакъв начин и ще излязат от тази трагична ситуация. И другото, което министър Клисарова говореше е, че сега е много лошо, защото до 50% от децата работят през лято, което било експлоатация. Явно като ги накараме през цялата учебна година да работят всеки дни от седмицата, тази експлоатация ще изчезне напълно. И имаше много други интересни неща. Ще съкратя, да, другия аргумент за ползите от тази система е, че било така в Германия и Швейцария. Аз знаем, че в една Германия всичко е наред и ние трябва да станем една Швейцария на Балканите или нещо такова. Но ми се стори, че изчезва в този смисъл тази поколенческа разлика между родителите и учениците, между родителите и децата, защото децата няма да имат лятна ваканция, те просто ще имат отпуска. Той ще си споделят отпуската с родителите. И дори бизнесът е много ентусиазиран относно това и даже по една бизнес-ориентирана телевизия. Собствениците на една такава шивашка фабрика в Южна България бяха много възхитени, че въпреки че хората така или иначе нямат алтернатива в Южна България, те не могат да се измъкнат от Южна България, радвам се, че поне не посочи някакъв етнос, но казаха, че нямат избори, той ще е така благородно, този собственик на фабрика ще има за те работни места. Но трагичното е също, че децата всъщност ще заместят родителите си на работните места, защото те ще им бъде плащан много по-малко за същата работа. Може само една много кратка метка за професионалното образование. Единственото нещо много важно, което нашата министърка пропуска,
е, че в Германия и в Швейцария наистина има такава система, тя след средно образование. След 10-ти клас, което е различен етап на образование. Пак не можеш да отидеш в университет. И тук има възможност да се явиш на матура. А за вас какъв е проблемът в образованието в България? Какво казвам? Така не вижите през цялото образование. Писахте там декларация на... Ето сега да разказваш ни това чудовищно нещо. Представяте ли си да направите протест пред Народното събрание за това? Представяте ли си окупацията? Не си представяте Народното събрание, но може би към Министерството на образованието. Добре, където ви се струва, но представяте ли си, че примерно тези хора, които се мобилизираха за окупацията, в която вие сте участвали, ние си разказвате за окупацията така, че да ви харесва, дали те ще дойдат? Дали вече сте такава група, че да можете да разчитате на мобилизация по такава една много конкретна тема? Дуално образование, дайте да спрем тези безобразници да въведат това нещо. И оставка, разбира се. Ще кажа колко беше и социализма, колко е лошо, защото да знаят поколенията, да знаят, защото има много секва, колко е хубаво било. Това колко е хубаво и да знаете колко не е хубаво. Някой казва, вижте колко е хубаво при социализма. Аз да ви кажа какви са недостатъците. И за сега никой не го е казвал, вижте. Това да кажа, примерно, при нас имаше гимназията, учихме една практика и на практика учихме дъглобогото, виж трябва да бъда дъглодейце, ето не съм дъглодейце, на практика се оказа, че нямаме работни места. И след това с 88 година учих техникум и на практика без да съм бил монтьор и това беше много трудно да уча технико, без да бъда монтьор. Още според мен е хубаво първо човек, който учи инженер, да бъде техник преди всичко, да има някаква практика. Първо по баща или някой ще каже дядо ми, първо, за да се занимава с турбина, първо той е учил нещо раца на търговия и след това се учи там занаяти там в Йоно на практика. Той според мен е почне да подава си научен от който си знае от дете тия професии, даже дядо ми първо по майка от дете е подавал. И докато майка ми във мъжа да бе, просто теоретик, субтеоретик, уж право там, но субтеория пише книги, но не, те са просто теория, просто популяризиране на разни книги, докато тя да ми помага, е просто дете научил да подава и просто според мен, просто според мен трябва и баща ми, примерно, ако разни опити учил от разни работи, уж право се е това, дух за слуга стоях на практика, слуга от мен не се ставаше, защото нямаше кой да ме научи. Той един на родина е научил от така. Да бяха според мен. Просто трябва да бъде научен човек, да има, който да научи. Обаче имаше, благодаря ви наистина, но имаше въпрос, нека оставим въпрос. За някак да се научи, според мен трябва. Да, разбира се, но... Който не е комисия, аз това се благодаря, че дядо ми по баща не е бил комисия, но разни заслуги си имал и е повече. И ми даде си, защото трябва да бъда беден, а не майка ми, която е диетолка, няма да ви даде, ще каже, еди, какви си пърни, какви си няма. Тя да дойде от еди, каква си е наклонен, може да ви кажа, от това си ниботове, че дойде пърни приказки, което няма да бъде пърни. Имахме въпрос, свързан с дали това би било кауза за протеста, дали било кауза, която да... Това е много неморален, тъпски, това е причината за протеста. Не мога по значение, просто трябва да се напъри. Да се спаси хората, да ти на да спаси. Тъй като записваме дискусията, е добре всеки да говори на микрофон. Затова нека се върнем към въпроса. Това е било кауза за вълното образование, например, където би могла да убеди и същите хора зад окупацията в протеста. Аз след това, че съм била в окупацията, не искам да излиза, че съм представител. Тук сега всеки се различава от всеки и от всичко, но не искам да говоря от името на трънобудните студенти и последната окупация. Според мен ще се намерят хора в окупацията, които биха прегърнали една такава кауза срещу приватизацията на образованието. Независимо дали става въпрос за висше или средно образование, защото все пак живота на човека няма само работа. Това, което учим, трябва да носи удоволствие, да благодява и така нататък, не просто да се подчинява на императива на работата и... От това не е изразделението консерватор комунист, за което ставаше дума. Аз бих очаквал хората, които мислите като консерватори да ме подкрепят такъв протест. Неморално назначи, неморално да, човек с неморален живот все пак някакво помисля да има.
Това се знам, че не искате да говорите някакси. Това което чувам от вас, това бих помислила. И аз питам за усещане. Очаквам от вас да говорите като вам от другите студенти или от името на. Просто усещането ви какво е? Колко е силна тази общност? И каузи би била склонна да подкрепи. Понеже това е допълнение. Това не е много силно, защото се получиха доста разделения, те излязвали в публичното пространство, няма кой да се заблуждаваме, че има някаква общност, която е супер обединена и силна и така нататък. Според мен ще има хора, които ще се намерят да прегърнат някаква такава кауза, със сигурност. Но това няма да се свичи. Всъщност вие вървите, ти в случая, нали, вървите точно срещу течението. Течението е, трябва образованието, трябва да служи за хората бързо в бизнеса. Не съвсем така, както го е справили, но да кажем, това е идея, лайтмотива. И сега ви, ти и който писахте за тази декларация, казвате не, ние трябва да подготвяме цялостни човешки същества, да кажем нещо такова, обратното на цялата работа. Това може ли да бъде истинска тема за сблъсък, с, както казва Мила, някакви хора да излезат, да протестират. Важно ли е това нещо? Или някакси интелектуално такова размишление на някакви елитарни хора? И аз тук още една скоба ще сложа. Много голям акцент имаше на хуманитарните науки в тия протест. Много малко инженери видях, много малко лекари. Основната маса бяха хуманитарни хора. И не е ли това свързано с тема? Моля? Не, защото темата за за това цялостно образование, цели за цялостни хора, тя очевидно е свързано с хуманитарните науки. Докато бизнес ориентацията, тя е... Кажи. Има бизнес ориентирани сред хуманитарите, искам само. Имаше доста лекари също, които писаха и мислиха добре по въпроса за какво може да се направи с здравеопазването. Добре, аз искам да кажа, не искам да говоря от името на окупацията и аз обаче задавайки този въпрос някакси не мога да премълча факта, че движение, студентско клиническо движение, призив, което е движението за безплатно образование, беше извън окупацията и се противопостави ужасно остро на окупацията. Тъй, че на този въпрос някакси... Ами това вече аз не мога да говоря тях по никакъв начин, аз също се питам същото, нямам. Но това, може би... Предима само отговаря по никакъв начин за окупацията, не за признание, че се разграничиха. Те са хората, които биха подкрепили. Те са хората, които ще... Организацията не е, която излезе с такава декларация. Не. Моята теза е, че всеки го решава. В смисъл, това е наистина решение, което не може да бъде взето на ниво окупация. На ниво от всички хора там. Както тези хора от призив са решили, че няма да влязат в окупацията, така част от окупацията ще подкрепи каузата на призив, защото тя отдавна е каузата на призив, въпреки че е много по-голяма от призив. И искам да кажа, че само безплатно образование е различно от антипрагматизация на образованието. Okay. И при призив е много видно това нещо. Защото те акцентират върху това образованието да помага на хората, завърши някакво висше образование да се намери в работа места. Добре, аз много ще се включа. Разбира се, важно е, че призив не са подкрепили окупацията, но както каза и Тодор Тодоров преди малко, може би един от важните аспекти на днешния ни разговор са и вътрешно генерационните различия. И това за мен е централният въпрос във връзка с окупацията, защо тя не беше подкрепена от самите студенти широко. Какъв е вашия отговор? Аз исках едно уточнение още преди малко, когато нали, се направи това обобщение, че като говорим тук за поколение, сякаш си представяме хората от Софийска университет, които са били в окупацията. За мен лично е много лесно това препъзване между социална група и поколение. Много ми е лесно да кажа нали, социалната група на студентите, които са участвали в окупацията и да не ги определям чрез поколение, което аз така иначе казах, че не искам да използвам тази идентификация. Съгласна съм с момчил, че това е по-скоро външна, така налагане на етикет. По-скоро. И мисля, че и въпросът върви в тази посока. Дали говорим за социална група или за поколение? Това е уточнението, което искам да. Аз бих искал да поставя един допълнителен въпрос в тази връзка. Понеже с
стана дума за конфликтите, около които кристализират поколения, бих искал да попитам дали трябва да са, те трябва да са винаги толкова големи като конфликти между за и против стария режим, ляво или дясно, или пък консерватори и радикали, или могат да бъдат доста по-малки и разпръснати конфликти. Понето тъкмо толкова разпръснати, колкото за или против непрагматичното образование. За понето само още веднъж. Това е празно понето. То позволява да кажем и нещо за себе си. Няма научна стойност понето от поколение. Това е ясно. И все пак, нали, никой не иска да говори за себе си като социална група, или поне не сме се събрали така, като някакви социални групи тук. По-продуктивно като че ли е да тръгнем през това нещо, нали? Какво беше важно за нас, какви събития ни маркираха, за какво се караме, за какво се бидаме. Това ми се вижда върка. И един въпрос към през Тодорис, през неговата нова книга, която все още не съм прочел, но така иначе за Априлското въстание, разбирам, че е много интересна. Лайтмотив на тия протести и последно време, като че ли е лайтмотив изобщо на социалните организации, са тия асоциации с Априлското въстание. Значи, всичките протести, всичките лидери бяха ботевци, нали, как Радецки, 200 души били там. Априлското въстание, което колко малко хора, пък колко е велико. Тази асоциация, примерно за моето поколение, беше абсолютно невъзможно. Да будиме народа, ще будиме народа, това за нас беше кич. Това понятно. Смениха се някакси времето и тези асоциации станаха изключително мощни и силни идентификатори. Разбирам в тази книга, че ти много позитивно ги изваждаш напред, като от някакси ресурс за вътрешно освобождение. Как ги виждаш? Първо към тебе, после към другите. Как ги виждаш? Защо се възродиха тези асоциации? Дали те са знак за някаква обреченост, на някаква малцинственост на тези хора? Все по-малко, може би, става самите млади хора. Де да знам, дали е някаква героизация, самогероизация? Как го виждаш? Няма да е лесно да се отговори накратко, но толкова много пасто въпрос, но до някъде това се дължи според мен на критиката на националната идентичност. Във времето, в което ние мислехме за Априлското въстание, не бихме могли да си кажем, те са били толкова малко, когато събудили народа. Сега вече можем да си го кажем, и това е възможно заради цялата критическа работа, извършена през 90-те, която ни показваше, че всъщност са били толкова малко. Така че много странно от тук изглежда, че има едно теоретично събитие, което при това беше възприемано като разрив в цяла серия дисциплина, толкова, че ги отнесли на по-скоро консервативни факултети и по-скоро радикални факултети. Което обаче теоретичен разрив позволи тъкмо сега да се наредят толкова много ботевци. Не знам как ще се произведе множество число от Левски, но по-мърски. Индусово стане също. Не трябва да се забравя, и също също. Знам, за вас това всъщност съдържато стане марки ли? Да, защото аз си изненадах. Не знам, може би има нещо такова, макар че ми е трудно в момента да го формулирам много ясно като някаква теза, че наистина, да кажем, има някаква тенденция поне в опит за осмислене на за намиране на някакъв език, който е популистски в добрия смисъл на думата, за мислене на популизма като нещо не е задължително лошо. И това е може би някаква най-накрая намерихме, може би, някаква разлика между поколенията, да кажем, на тези, които са правили семинарите през 80-те и 90-те и тези, които сега се опитват нещо да... Не знам, поне аз така си мисля. Че има някаква заявка да не се изхвърля опита за масовост като нещо лошо по дефиниция. И което не значи, че такива опити стигат до някъде и са по някакъв начин успешни, но примерно аз не виждам нищо лошо в осмисленето на Априлското въстание като
Не, няма ли нещо облечено в това, да се идентифицираш с примерно с ботево действие, което някакси не е довело до военни успехи? Ако се види което, разбира се, чудесно, но не е облечено това като идентификация. Защо не си идентифицираш с някакви царе, с някакви... Защото той би ни позволил едновременно да се позове на нещо, което разпознава едно голямо множество, наречен Ботев и Левски, но в същото време да го направим като едно малцинство, което има тази особено просветителска политическа функция. Така че стратегията би била по-важна. Как мислеше за политическите последствия, вероятно въпросът би се осложнил твърде. Смисъл за политическите последствия на дилското възстание на тази идентификация. Аз също бих добавила, че заявките от приемското възстание не бяха чак толкова централни. Имаше такива, но окупацията също така зае много от Occupy движенията. Всички тия хаштагове, насам там, дори името окупира и така нататък. Те, че те направиха една просто синтетична амалгама от всякакви влияния. И сред тях попадна и на българската възраженска. Борислав Дмитров се казвам и съм студент в магистърската програма по културно наследство в Философския факултет на Софийския университет. И понеже говорихме за така поколения, нашето поколение и предишното поколение, аз бих искал да отбележа нещо, което на мен ми се вижда много съществено в разликата между моето поколение и това на моите родители по отношение на формите на съвременните форми на мобилност. Например, студентските бригади, които се подават в Америка, програмите Еразъм. Когато говоря с моите родители, например, му казват: ето това е една привилегия, използвай я. Ние тогава не можехме да нито да работим в чужбина, нито да учим в чужбина. А сега е светът отворен и аз така, лично аз се чувствам, така, поне считам, че нашето поколение е така, използвайки тези възможности, привилегии, едно щастливо поколение. Тъй като аз самия също оценявам значението, така полезността на тези програми, тези възможности за мобилност за мен самия и за много мои студенти, които също използваха тези програми, работиха в Америка, учиха по Еразъм в Европа. А това е нещо, което, например, поколението на моите родители съжалява като изпусната възможност. Интересно, че в България никога не се споменава това, което на Запад много често се казва. Поколението е Еразъм. В Европа не е стерил. Хората, които, както ги описахте, могат да пътуват. Много рядко в България го чува от нашето. Ние сме поколението е разност. Аз на много готина дефиниция бях чула, че поколението се означава там, където си чакал за виза. Предпоследствах и там, където си чакал за виза. И аз съм това родина поколение, както с интернета, така че до един момент съм чакала за виза, след това съм пътувала с лична карта. Това е по темата за мобилността. Мен се струва, че много бързо решихме, че, или решихте, че окупацията е новото поколение. Някакси автоматично се взе тяхното самоопределение, това, че са млади. А по принцип всяка промяна е свързана в някакъв начин с младите, така се афишира. Но всъщност дори факта, че призив бяха, не знам, на мен ми се струва, че моето поколение, което не е младото поколение, е доста хаотично. И същото ми се струва и за студентите по някакъв начин. И дори, че политическото самоопределение въобще не е толкова централно, а за всъщност много малка част от тях е такова. Понеже тук излиза този въпрос за политическото,
ще се обединят ли тези хора за някоя кауза, няма ли да се обединят? Според мен, ако се върнем малко на въпроса за медиите, това, да речем, пак да говорим за 80-те, 90-те години, имаме един доста телевизионен режим, режим на радио, също доста силен. И според мен тогава имаше доста по-голяма възможност за такива, както Ивайло ги нарече, нали, монументални ритуали, масовки от един вид. Нищо ново не казвам тук, като кажа, че тази по-нова генерация, която използва интернет, е доста по-фрагментирана и се обединява доста до някакви интереси. Нали. Това сега не значи, че няма някакъв шанс за масова организация. Напротив, на днешно време да си в някаква ниша или в малка група не е недостатък. Точно тази медийна сфера всъщност може да амплифицира доста силно някои съобщения, като например това на окупацията, но един друг пример да ви дам за чайното парти в САЩ, което е една малка фракция в републиканската партия, която успя да затвори напълно да предотврати функционирането на американското правителство за 16 дена преди 2 месеца. Така че, според мен има едно по-различно разбиране за политическото. Това, например, което видях аз в окупацията, едно интересно нещо, на тази дъска, която имаше, нали, правила не пуши, не пи, имаше без политическа агитация. Което аз така бях шокиран, нали, нали. И това всъщност не е някакъв провал, според мен, на студентите да се видят като някакъв политически субект, но просто едно различно виждане за политическото, което не са тия масовки, не са някакъв вид НПО-та, говорещи глави от телевизора, които ти казват някакви работи. Просто дори като те, като излезнаха на 10 ноември и след това, видяхме много по-интересно такова странно в някои отношения, виждане за политическото. Не знам някой дали може да изреди всичките перформанси, театри. Просто това ми се видя като нещо друго. Според мен, ако говорим за някакво различие в генерациите, може би се диктува по някакъв начин от различната употреба на медии. Тук един друг пример мога да дам за този протест, който продължава. На 15 януари имаше голяма организация, нали, онлайн, Facebook, Twitter, блогове, да се повторят събитията от 97 година, 15 януари или 10 януари, не мога да си спомня. Беше тотален провал. И отново, може би, трябва да мислиме тук чрез медиите. Тогава, всъщност, радиото играеше голяма роля. Дарик радио тогава стана доста известно, ако не се лъжи, и много други радиа. Имаше едно нещо наречено телевизионни войни и така нататък. Отново това, според мен, се репликира, този провал да се направи нещо като тогава. И отново казвам, че това не е някакъв недостатък. Не мога да обясня как някаква малка специална група може да заеме по-голямо пространство, но се случва и мисля, че окупацията всъщност успя да го направи. Това говорим за окупацията, тя вече, това второто не говоря, нали, предишното нещо, което беше. Давно, ние все пак тук сме се събрали доста хора и дискутираме. Така че, може би този въпрос за медиите може да го обмислиме, като генерираш нещо, някакво по-различно разбиране за политическото. Недоразбирането беше от другата страна също много ясно, ако виждаме как традиционните медии говориха за окупацията. Пълно неразбиране. Така. Аз трябва да задавам въпрос, понеже вече два пъти се чу това разделение между първата и втората окупация при вас. И Жана, и ти го казваш, самите окупатори, не знам как ги наричат, смятат, че това са едни и същи хора. Защо ги ги не виждат? Самите не могат да се ограничиха. Може би аз да отговорих, както не сме. Супер, и после се успокоя.
Не, аз искам те да се мотивира, защото ги разграничават, но това е. Нищо, да, не давам. Значи като цяло, то дори не мога да кажа повечето хора от втората окупация, защото те се брояха на пръстите на двете ми ръце, нали? Но да речем, че едно 80% от тези хора бяха действително нови. И както се видя от всякакви възможни репортажи, не бяха или не бяха изобщо студенти, или въобще не бяха студенти от Софийския университет. Но аз това, което ми се иска така да отбележа, тъй като може да се каже, че съм от тези, които сложиха веригите и след това ги махнаха. Окупацията все пак преди всичко за мен е един акт и не може окупацията да бъде възприемана като общество, камо ли като поколение. И мисля, че същото важи за самите равнобудни студенти, защото те най-напред бяха просто един подпис в имейл, който трябваше да разпратим до медиите в едно пресъобщение. И доста дълго време така седяхме в историческия център в Студентски град и цялата идея е, че просто станахме много рано, аз лично станах 4:30 сутринта и това беше нещо, което всъщност ни провокира да измислим това име. И отчитам като, и като наша, но и като грешка на всички, които отразяваха дейността ни, това, че беше направен опит тази неформална организация покрай един акт да бъде автоматично превърната в общност или мини-общество, или субкултура, или каквото ще речете. Не веднъж е казано, че хората са се събрали в окупацията, но в момента, в който тя приключи, всеки продължава да действа по един или друг начин, защото това, което може би все пак е характерно за тези, които минаха през окупацията, които са над 1000 души, е, че те не са започнали да бъдат активни с окупацията. Тоест, тези, които присъстваха там, не бяха събудени от нея, в кавички, а си бяха будни от преди. Това е, че искам да добавя. Да върна това към медиите, което беше много интересно на това. Вие гледате ли, вие сте мила, нали? Да. Гледате ли телевизия? Телевизията за вас медия или медиум ли или не? Ами в последните 3 месеца и нещо нямам физическата възможност. Това ваша медия или телевизията? По-скоро не. Защото такъв парадокс виждам. Ти по-късно това за Дарик 97-та година, който наистина беше много време. Аз имам чувство, че сега тези събития от миналата година, не само окупацията преди това, февруарските също протести, бяха много центрирани в телевизията. Нали, под една или друга форма, лошо и хубаво, но все пак накъсно се излъчваха някакви репортажи, разбира се и радиата също да бъдат играят. Лица е дейци в тия акции, студентите в един случай, в другия случай тези, които бяха в това и другите. Те нямаха много отношение към тези, не ползват телевизията сами по себе си. Така че някакси създаде едно двойнствено отношение към медиите. От една страна, тези хора вътре, които участват, използват повече Фейсбук, докато някакси обществен факт стана това през все пак през телевизии, които разбира се, ретранслираха във Фейсбук. Не знам доколко, като кажем, че старите медии са загубили своята роля, че новите са ги изместили, така нататък. Не знам доколко трябва да сме, в този случай сигурни. Като че ли новите медии усилват просто ролята на старите. И има един такива центрове, които продължават да играят някаква роля, доста важно. Сега студентите много протестираха за това, че ги представят не както трябва, че ги карикатурят, така. Това е друга тема, не? Но така иначе все пак централните събития станаха покрай, според мен, най-вече телевизии. Не знам какво мислиш по това. И още един въпрос.
като че ли има едно изместване, вече по-малките от вас, нали, бягство от Facebook, в посока на Instagram, на WhatsApp, на такива неща. Забелязвате ли такова? По-малките, но са тинейджери, нали, които вече не са много от Facebook. Не знам към... А може ли да добавя един много конкретен въпрос? Да. Дали четат, да кажем, не новини? За мен е много интересно дали нещо пак циркулира и във Фейсбук. Плюс това, нали, хората, които правят не новините, също са част от тази общност. На копира и на протеста по-скоро, може би. Тоест има ли някаква концентрация на, аз не знам, на поднасяне, на интерпретация на това, което става в подобни... подобни медии. Някой знае ли какво е неновините тук в тази зала? А има ли някой, който не знае? Мога да направя сравнението, че неновините сега е това, което беше в слухи преди 20 години. А, добре. Да. Много просто фактологически ми беше интересно. Ясно. Някой иска да учим с вас за неновините. Какво да кажа, Самуил Петканов беше от първите хора, които се появиха, за да изнасят лекция нали, пред хората в 272. И между другото това ме подсеща да върна малко назад за окупаторите от предишните окупации, на чието присъствие много сме се радвали и така нататък. Тук много искам да отбележа, че те много държаха да идват при нас. И това е нещо, което мен лично ме тормози от много отдавна, също от една статия за поколенията, на случая на Татьяна Ваксберг, нали, така както иде. Но за мен проблемът в тези поколения е, че ако ги разделим така на поколенията на предишните окупации и на тази, неуспелите хора търсят втори шанс, за да успеят. Тези, които са останали извън фокуса на отразяването тогава и най-вероятно се чувстват леко депресирани, което е нормално, също правят повторен опит да докажат пред обществото, че и те са свършили нещо, защото нали, обикновено си казваме, оф ми сега, нали, един ден като тръгна да умра, трябва нали, да се попитам, аз какво направих в живота. Все пак. А идеята е, че много хора искат да знаят, че има поток отговор на този въпрос. Както се доразим, някой ще докараме. Ако не делате да умрем, няма. Аз съм знаеш, защо го питаш за неновините. Аз ги чета, но не винаги подкрепям протести, но те са смешни. Не, интересно. Самуил изглежда стар на някой. Как има много пише, като са вече са стари. Самуил е за 20 години. Това е логиката на Иван. Не е стар. Самуил, които си гледат ти на слухашите. Вече излизат някакви поколенчески различия. Да, с другото поколенческо различие, което забелязваме, е по повод активизма. В смисъл, вие казахте, това са хора, които не са станали активни поради окупацията, ами преди са си били активни. Мен ми се струва, че някакси активността, човек е активен за едни неща, пък не е активен за други неща. Нали? Този прост делител, активни, пасивни, аз не го разбирам. Мисъл, имам желание да ми го обясните как го правите, защото и пак пионерската организация може би ни е превръщала всички в активни, защото едните трябваше да предават вторични суровини, другите да рисуват стенфестници, третите да се крият от тая работа, четвъртите да помагат на баби, но така активност имаше. Просто беше каква е активността. И готините вършеха едни активни неща, а тия ден не бяха толкова готини, други активни неща. И това не беше лесно решение. В смисъл, винаги имаше проблем с това, кое е готиното. И понякога даже връщането на вторични суровини можеше да се окаже готино, защото тези от Б-клас миналия път ни биха и сега няма така да ги оставим дума така. Така че, да ни пратиха, това е може би пращането на екскурсия, ние не сме имали този късмет. Но както и да е, смисъл, това простичко деление на активни и пасивни, мене ме
очудва и затова много би била любопитна всяка активност ли схващате като, като позитивна. Някакси това е първото. И второто, което пак така любопитствах и този път се обръщам към всички, които са участвали в окупацията, всички, които някакси се идентифицират с протеста, вие наистина успокоявам ви, ще трябва да ни плащате пенсиите. Аз съм от протестиращите 97, но съм от тези, които не помнят да сме окупирали университета. Помня, че не окупирахме, ама ахме по улиците. Няма никакво значение това. Но понеже мои приятели ви налазиха от самото начало, и аз им казах, махнете се оттам. Просто махнете се. И те казаха, защо така само ти казваш да се махнем, пък вътре много ни се радват. И аз се чудих, защо не ги изгонихте. Не, аз и те бяха буквално за изгонване. Пък вие не ги изгонихте. И на всичкото отгоре, аз гледайки новините, чувах през цялото време това повторение на 97, включително фалшивото повторение на 97. И онази окупация, която успя, тринтири-минтири, някакси лустрация, комунисти. И това, което 97 за нас беше доста естествено да викаме, няма да лъжа. И чак тази година, която трябваше да го извикам, се почувствах малко по-неудобно. Да се чуда защо не изгонихте всичките тези, защо не си се държахте като ни възпитани деца, хем окупатори, хем възпитани. И каква беше тая работа? Няма никакъв сблъсък всъщност с предишните. Да, никакво желание не кажете, махайте се. И за това, да, в този смисъл, вие ми върнахте също това усещане за поколение, за този разказ за смяната, поколенията, които не се борят с родителите си, които, за съжаление, вече имат готини родители и нямат кого да победят, нямат кого да... защото памука, нали, някакси, какво да го правиш? Ти да го блъскаш и го блъскаш, той се памук, колко са готини, че запушват всякакъв шанс за бунт просто. Чудя се, някакси, към всички протестиращи. От друга страна, само защо пък се чудиш? Защо пък да отпускат тези, които идват да ги подкрепят с каквито и да било мотиви? Все пак една окупация трябва да предизвика да подкрепа. Защо не от всеки? В смисъл, това са някакви хора, които преди 15 години са окупирали университета, дори да искат сега да си припомнят хубаво. Малко контролът. Да, аз питам от една точка на идеологически разграничения. Иначе, нали, прагматични съвети, разбира се, че е добре да се приемат от всички, особено от такива, които са окупирани. Аз съм съгласна, че окупацията сега ще предизвика подкрепа и тя предизвика подкрепа, но нека не бъркаме подкрепата с употребата, защото много често от името на тая подкрепа се случваше всъщност асимилиране на окупацията към някои партийни структури, които оглавиха протеста, и се случваше една употреба на окупацията срещу собствените и заявки, собствената идентичност, собствените и аспирации и така нататък. И веднъж, тук ако ще отговоря на тебе, за протокола бяха дошли няколко човек от реформаторския блок, имаше и също един активист на ГЕРБ, които казаха, не точно в прав текст, но казаха, вижте какво деца, не трябва да се страхувате от партии, някои партии все пак са за европейско развитие, разбирай. И тогава аз скочих точно с това, което беше видял на дъската. Без политическа агитация, под което те имаха предвид безпартийна агитация, защото те казваха това, което правим е политически акт, но ние сме против всички партии, това нещо излезе в първата им декларация още. Та, те се разграничиха от всички партии на прехода и решиха, че ще търсят някакъв нов път отвъд партиите на прехода. И аз тогава бях скочила малко срещу тия ръба активисти и казах, вижте, вие идвате тук, неканени и нарушавате точките от правила. Правилник. Те се разграничиха. Студентите. Окупацията. Бързате се да коръжате. Защото не искам да говоря от името на рънобурните. Сега е малко чувствителна ситуацията, понеже се случват много разцепления, много скандали и до цяло е проблемно да се представиш за представител на някой нещо, да най-добре изключва да става. Предпочитам да говоря като наблюдател, но мисля, аз видях тия неща. И видях тези опити за употреба, които
идваха от особо също преподаватели и така, както хора, които казват, вие правите страхотни неща, супер сте, браво на вас, но оставете ми ние да говорим от ваше име, оставете ми ние знаем как... Защо ми оставих? Аз това питам. И не можеш да забраниш на някой да говори? Не можеш, как не можеш? Не можеш, примерно, активисти... Ако не са били доволни да тези, ако не са щастливи... Не, не, напротив, дори до сега, днес, до сега студентите продължават да се разграничават. Ето днес, днес чеше и вчера, излезе статус, окей, три реда, но е супер ясно и категорично разграничаване от реформаторския блок, заради тази среща, която се случи вчера и излезе по медиите, че представители на любовните са били на нея. Те се разграничават, но не могат да забранят на някакви хора да говорят. Въпрос, че в тази само каква е ваша стратегия за печелене на обществена подкрепа, ако, окей, партията не става за това, ясно, това е вашата стратегия. Работихте ли такава, по какви канали да печелите тази обществена подкрепа? Медии или... Не знам, че са как? Ами, моето лично наблюдение е, че окупацията се опита и не успява до край, но тя се опита да произведе някакво собствено съдържание и да каже нещо ново. И примерно за това и вътре в самата окупация нямаше нито едно, нито един антикомунистически призив, нямаше нито един флаг на Европейския съюз, нямаше, в смисъл всички тия неща се привнасяха, те идваха отвън, се привнасяха от протеста, от партийни активисти и т.н. Но окупацията си мислеше някакви нейни неща и това много ясно пролича, когато случайно дойде в окупацията японския професор Кобаяши заедно с Ян Манчев. И той тръгна една кратка реч, която беше посрещната абсолютно с тотален възторг. Те после слизаха да го прегръщат, беше наистина много... Почувствено, да. И дълго време след това студентите продължаваха да цитират професор Кобаяши. Значи при тях идваше Иво Инджев, Христо Христов от ДС конспирациите, кой ли не, хора от реформаторския блок, не знам, всякакви преподаватели и така, но те цитираха Кобаяши и мисля, че причината е това, че той успя, чрез това, което им казва, което не беше типичното обръщение от страна на преподаватели и привърженици на окупацията, които казват, нали, вие сте супер готини, обаче чакайте сега, ние ще ви кажем как стоят нещата и така нататък. Той казва няколко прости неща, обаче това, което той каза, успя да улови опита им от това бъдене заедно в окупацията, това е нон-стоп разговор, живот заедно, организация, материалната организация на живота в окупация, което е едно огромно усилие, което просто ги въвлече тотално в него. И те затова цитираха и Кобаяши, той им беше казал нещо, което лови опита им. И затова се чуха нови неща от тази окупация, които отиваха отвън тия типични разделения, БСП, ГЕР, които за студентите са всъщност една идентични партии, с идентични идеи. Но на въпрос на това беше. Как се мъча да... Да мобилизирате подкрепа, ако отричате възможността за всякаква работа с всичко, което има общо с партии, медиите не стават, по какви канали? Еми ето, че с това производство на собствено съдържание, примерно протеста на 10 ноември, който беше замислен като протест, възпоменание за 10-ти, за началото на прехода и така. И поначало беше тръгнал да става като малко като, кажем, антикомунистически протест, а то накрая излезе някакво изявление, което всъщност беше протест не против комунизма, ами против последствията на прехода. Това, че има много бедни и така нататък, сметките за ток. И още един куп неща. И той протест също беше доста добре посетен. Тоест студентите са способни отвъд стандартните мобилизационни канали и стандартните партийни разделения БСП срещу ГЕРБ, срещу не знам си кой, да произведат нещо ново и да говорят на хората, да, както Кобаяши, говорейки на студентите, улови опита им от материалната организация на живота в окупацията. Мисля, че те са способни, но трябва да бъдат оставени да говорят. Това много не се получава, защото имаше проблема много хора, подкрепящи ги, които искаха да говорят от тях ними, които искаха да ги асимилират към протеста и това. Хипотезата, която трябва да се опита да върне темата към медиите,
Не е ли така, че тези, които говорят от ваше име, са просто поколението, телевизионното поколение, те, които са вече влизали в телевизията, умеят там да се изказват, да се познават с самите водещи, докато вие бяхте повече в Фейсбук поколение. И за вас не е толкова и важно, може да не гледате телевизията, не ги познавате, вас не ни познават, докато пътя към телевизията е много по-лесен на тези хора, които споменат. Дали не е това деление, едни говорих от наше име, ефекти на това, че едни са в традиционните медии, които бе потопени, докато другите са, мислят, че Фейсбук е така, скаже новото нещо. Звучи правдоподобно, но нека не забравяме, че този протест започна и като протест против монополизацията на именно традиционни медии, като вестници или... Не си спомням дали Перски има и някакви телевизии, но... И също после Атака беше въвлечена в конфликта като някаква трета страна и също нейната телевизия и така тече. Дори традиционните медии играха голяма роля или има някаква важност за студентите. Значи аз мога да допълня, тук важно е всеки каква възможност има да използва дори конкретен вид медия, защото ние нямаме телевизия, единствения начин по който можем да комуникираме директно с някакви хора, се оказа Фейсбук. Между другото имахме и някакъв вид там телевизия, но така или иначе най-бързо с най-много значи, и визуални средства, т.е. снимки и видеоматериали, всичко най-лесно се качва през Фейсбук и това беше начина. Но от друга страна за нас телевизията всъщност си беше важна, защото всички тия перформанси и това, което говорим за поколенията в София и поколенията в провинцията, по, нали, защото не можем за мен също да говорим за едно цялостно поколение, независимо кои години, начинът ние да достигнем до тези хора се оказа телевизията. За огромно съжаление, нали, много телевизиите са тъкмо на хората, срещу които ние сме. И това ни поставяше в една много трудна ситуация, от която общо взето няма много излизане. И така с телевизиите. Добре, не е ли този допълнителен проблем, че достъпът до телевизия изисква известен социален капитал, а Фейсбук минимизира нуждата от такъв социален капитал? Не може да се очаква от хората, които са окупили до университета, да развият толкова бързо такъв. Това е така да кажем проблем по дефиниция, който съществува по социалните движения. Винаги на медиите дават приоритет на гласовете на политиците, на гласовете на политолозите, на експертите, на хората, които са се утвърдили социалните капитал, а не дават приоритет на гледната точка на обикновения протестиращ човек. Това е традиционен проблем с всички социални движения и затова те създават свои алтернативни медии. Това е единственото решение. А пък и не знам, ти защо връщаш въпроса към партиите БСИ, защото като канал за мобилизация, защото очевидно е, има голям проблем именно по тая логика. Партиите не успяват да мобилизират хората и това е до голяма степен изходната точка, от която тръгнахме в тази ситуация. Повече от 50% по никакъв начин никоя партия не стига до тях. Така че, що пък да... Понеже става ясно, че те не са били предвиждани като канал за мобилизация. Да. Ето, то какъв канал беше? Двата въпроса са свързани. Единият канал, партийният канал е корумпиран, телевизиите са корумпирани, не знам, всички възможни неща публични са в крайна сметка са в ръцете на по-старите или тия са социалния капитал. И в крайна сметка, аз добавям към това и този въпрос. Не е ли илюзията, че Фейсбук е мощна медия, че чрез нея може някак си съвсем по нов начин всичките неща да циркулират, не беше ли това допълнителен момент? Вместо да се борите да влезете в някакви предавания, да кажете нещо там, да влезете в партиите, ако трябва и т.н. Вие си представяте, че ние си представяме, че във Фейсбук можем, като си имаме кръг приятели, да им пускаме някакви съобщения и така да променим света.
А Фейсбук си е една много специална структура, която няма особен ефект в реалността. Като чили, не съм аз. Което ще кажа нещо. Аз само, понеже реакция на това кажа, вече съвсем консервативно, нали, ще почнем да деля хората на млади и стари. Ние стари не просто говорим за битка. И те си бяха във всички телевизионни студия. Аз не видях телевизионно студио, в което да нямаше работни студенти. Нямаше канал, по който да нямаше работни студенти, които да говорят и да казват какво си поискат. Нямаше новини вечерни, в които да няма работни студенти, които да ни съобщат някакви важни неща за окупацията. За това колко се поддържа добре хигиената, колко е трудно да се живее, но как дисциплината е важна. И въобще нямаше акция, перформанс на надпис, който да не се излъчи по всички възможни сутрешни блокове. Успоредно, ти защо мислите? Освен това, ти казваш, вместо да се борят да влязат в партиите, ма те партиите се бореха те да влязат в партиите. Смисъл, никаква битка не ставаше дума тук. Старите викаха, моля ви, хайде сега заедно. А те не знам. Те не знам какво направихам също. Така че защо им приписваме битка? Аз това не виждам никакви основания. Може би проблема, че няма битка. Моята тези, че ако ние сме едни гадняри, които викаме няма пък сега да дойдете на нашите места, те ще разбунтуват и ще ни съборят. А ние поне сме много добрички. Ей, браво, младите, вие да сте живи, бъдещето да е във вас и те какво да направят? Как биеш някой, който обича много? Каза, че липсата да богане водач, това е причината да не успеят ходят, но да им казвам, хората трябва да имат един, не може човек да се назначава на трудност без определен морал. Просто това трябва, мога да кажа, той не, ама не съм лежал в улицата, ако бе, нямаше да съм тук, но ако бе лежал, няма да съм тук, още не ме приемат там, не ме изкарват. Да, но не ще обаче слушам на злемето, а всъщност... Просто нямам богане водач, ето, аз не бях, аз не бях. Това, което ми казва, че аз не съм представила хората. Свети Христова, която беше наша студентка, явно ще бъде наша докторантка и е част от екипа на Хастъл, Мадлен Николова, която също беше която е наша студентка и която също е част от екипа на Хастъл, Жана Цълнева, която не е била наша студентка, но е част от екипа на Хастъл, Марин Матинос, който е докторант, колкото разбрах от Евгений Спасов и който също е част. Тук всъщност хората около маса всички са част от екипа на Хастъл. И последния... Не? Той не е. Съжалявам, служените в същия клуб. И Стефан Кръстър, с който заедно също организираме семинар, който не сме да представим. Момчилки представим. Това са всъщност... Това заедно съм учил Христо, Чехове Христов, Кристина Дантелева, Кристина Дантелева, бяха хората, които бяхме канили с идеята да говорим от различни поколенчески гледни точки в това какво е поколението. И Мила, която не представих, но тя сама се представи, която е от Министерската Николаян по културна теология и част от това. Значи това ста приключваме. Благодаря на всички, защото беше доста изтощителна Jam Session. Следващата ни среща, предполагам, ще е март месец, проверите от закупната по месеца сесия и ще получите покана за темата и за гостите.